Bike, сътрудничество с Huawei, създадоха модела Alpha SHI, която се предлага от дъщерната компания ArcFox. Електромобилът е първият в света оборудван с 3 лидара, 4 сканиращи камери, 6 мм радара, 9 ADS камери и 12 ултразвукови радари, включени в системата за автономно придвижване. Батериите са с встроен литиев суперзаряд и позволяват автономия до 708 км. Зареждането може да става с напрежение до 750 В. Версията с задвижване на предния мост има електромотор с мощност 221 конски сили и батерия с капацитет 67,3 кВт-часа, а базовата 4x4 има два електромотора с мощност 441 конски сили и батерия с капацитет 93,6 кВт-часа. Топ-версията Alpha S Huawei има два електромотора с обща мощност 652 конски сили.